създаване на филми с цел психотерапия. Модул приятелство. Автор Магдалена Пискюлева. 3 минути щастие. Странно нещо е животът. В различен период от време те среща с различни хора, които ние наричаме приятели. Като малка разбирах приятелството по-мъжки. Израснах с момчетата от нашия блок и мечтаех. Когато бях студентка, имах няколко компании. Всяка от тях си имаше различна динамика и характер. С някой от тях живеехме врата до врата и си бяхме супер близки. Викаха ми Джубокса, защото знаех текстовите и изпълнителите на всички хубави песни. Във времето някои от тях се ожениха и имаха деца, други си останаха сами, а аз се разведох и те, приятелите, спряха да ми се обаждат. Беше ми тежко, чувствах се предадена, а се кълняха, че ще са ми подкрепа. Кълна се, никога да не забравям те. С когото 5 години всичко съм делил. Кълна се, попадне ли в беда един от нас, да му подам ръка и за мен е час, да му подам ръка и за мен е час. Кълна се, попадне ли в беда да не предавам, приятелските грешки да прощавам. Кълна се, в дявола и Бога да сторя аз за теб каквото мога. Заклех се, заклех се, заклех се, заклех се. В този момент само 2 приятелки бяха до мен. Те се появиха като спасители. Архангел Михаил като символ на надеждата, защитник срещу злото, който носи сила в трудните моменти, и свети Илия. Тогава разбрах, че нямам нужда от много приятели. Имах много самотни нощи. Има моменти в живота, които сам трябва да си изживееш. И тогава единствен приятел на душата ти е музиката. Поне при мен беше така. Musica è guardare più lontano e perdersi in se stessi, la luce che rinasce, coglierne i riflessi. Su pianure azzurre si aprono, su più i miei pensieri spaziano, ed io mi accorgo che tutto intorno a me, a te, musica è la danza regolare di tutti i tuoi respiri su di me, la festa dei tuoi occhi appena mi sorridi. Tu e il suono delle labbra tue, tu sempre di più, quell'armonia raggiunta in 2. Ti ascolterò perché sei musica per me, musica è, musica è,
musica è, io sento ancora le voci della strada dove sono nato. Mia madre quante volte mi avrà chiamato, ma era più forte il grido di libertà. E sotto il sole che fulmina i cortili, le cosce polverose dei bambini che di giocare non la smettono più, io sento ancora cantare in dialetto le ninne nanne di pioggia sul tetto. Tutto questo per me, questo dolce arpeggiare, è musica da ricordare, è dentro di me, fa parte di me, cammina con me. E musica è l'amico che ti parla quando ti senti solo, sai che una mano puoi trovarla. Musica è da conservare, da salvare insieme a te. Senti, più siamo in tanti e più in alto sale un coro in lingua universale. Dice che anche del cielo un bucato la pelle, lo senti, è l'urlo delle stelle. Forse cambierà nella testa della gente la mentalità di chi ascolta ma non sente. Prima che il silenzio scenda su ogni cosa, quel silenzio grande dopo l'aria esplosa, perché un mondo senza musica non si può neanche immaginare, perché ogni cuore, anche il più piccolo, è un battito di vita ed amore, ed amore. Che musica è? А Архангел Михаил и Свети Илия още бдят над мен, за което им благодаря от сърце. Нямам нужда от много приятели. Част 2. Обяснителен филм или психотерапевтична история зад кадър. В тази обяснителна част всяка сцена включва интерпретация през методиките на психология и етика, арт-терапия, психодрама, създаване на филми с цел психотерапия. Създаващ филми, арт-терапевт, психолог Магдалена Пюскюлева. Да бъдеш щастлив. Щастието е категория, която не всички етици приемат за етическа. То се разглежда като постоянна свободна творческа активност на личността за постигането на желаните цели. Аристотел казва: щастието е най-висшето благо и цел на човешкия живот. Постига се чрез добродетелна дейност и развитие на разума. В етиката щастието се разбира не просто като моментно удоволствие или емоционално благополучие, а като цялостно състояние на добродетелно и пълноценно съществуване. То е вътрешна удовлетвореност, проистичаща от съзнателен живот, съгласуван с морални принципи, справедливост, добродетели и целенасочен стремеж към добрият живот. Да преосмислим ценностите си и посоката в живота е етичен аспект. Символичните процеси отключват въпросите като какъв искам да бъда, кое е добро за мен и за другите, какво ми дава смисъл. Да преживее цялостност, когато творчеството, моралът и автентичността се слеят, човек изпитва дълбоко удовлетворение. Именно това състояние наричаме щастие с дълбоки корени. От етична гледна точка щастието не се измерва само чрез емоции, а чрез
хармония между лични желания и морална отговорност, живот в съответствие с ценности като доброта, справедливост, истина, самоусъвършенстване и принос към общото благо, автентичност и вътрешна свобода. Сублимация. Това е трансформация на напрежението чрез творчество и изкуство, начин да изразим трудно преживяни емоции по градивен и безопасен начин. Сублимацията в психологията идва от Зигмунд Фройд и означава трансформиране на напрежение, импулси или силни емоции в социално приемливи и творчески дейности. За мен това е най-полезният защитен механизъм при хората. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it better. Арт-терапията и личностното развитие действат на пресечната точка между етическото и психологическото щастие. Те позволяват на човека да изрази вътрешните си емоции от психологическият аспект. Чрез рисуване, движение, писане, танцуване, готвене, игра и метафора, личността се свързва с моментните си чувства, осъзнава нуждите си, тревогите и мечтите. Сублимацията е като алхимия на душата, превръща тежкото в красиво и полезно. На въпроса как музиката влияе и въздейства на емоциите на хората, отговор откриваме в древните предания и легенди. В Стария завет на Библията съществуват текстове или споразумения. Завет означава споразумение, договор между човек и Бог. От най-ранните епохи на човешката цивилизация, официалната медицина успешно използва музиката като лечение на много заболявания. В процеса на историческо развитие музиката е била възприемана и интегрирана по различни, непрекъснати и динамични промени. Във филма този сублимен момент е чрез музиката. В наши дни една песен има продължителност средно 3 минути. И това са 3 минути изпълнени с щастие. 3 минути, в които се потапеш в мелодията и текста на песента, в ритъма и гласът на певеца и се сливаш до безкрайност в тази симбиоза. Приятели. Човек принася вътрешни конфликти, болка или натиск в творчески израз. Рисунка, танц, музика, скулптура, писане на стихотворения, пеене и създаване на филми. Натрапливи или разрушителни импулси се пренасочват към съзидателно действие, което носи освобождаване и спокойствие. Вместо да се борим директно с страха, агресията или тревожността, ние ги преобразяваме в образи и символи, които могат да се видят, разберат и преработят. В арт-терапията това е ключов момент. Кинотерапията е още един похват, насочен като част от арт-терапията, който използва различни филми или технически фрагменти като инструмент за самопознание, емоционална обработка, разбиране на житейски ситуации, разрешаване на вътрешни конфликти и работа с други търсения. Защо хората гледат филми? Филмите задоволяват потребности. Кинопсихологията е направление във филмовата терапия и техните основоположници – кинематология, психодрама, филмова терапия, режисирана филмова терапия и други. Психодрама е основана от Якоб Леви Морено. Основният инструмент е действие тук и сега, чрез влизане в роля, изследва вътрешни конфликти, чрез сцени, диалози, смяна на роли. Пространството или сцената е символично и се създава с въображение. Работи с спонтанността, катарзиса
и осъзнаванията, идващи от играта и преживяването на ситуацията. Работим с психоемоционалния свят на човека. Символите на Архангел Михаил и Свети Илия са проявление на вътрешни защитни фигури, активирани в момент на емоционална криза. Това е съвместно с юнгианската идея за архетипна защита и нужда от вътрешен водач. Психодрамата и киното работят с роли. В психодрамата играеш роля на живо, в киното тя се запечатва и можеш да я видиш повторно. И двете дават възможности за емоционално освобождаване, за изиграване на неизказаното, наречено катарзис. В психодрамата друг играе теб като в огледало. В киното камерата е огледалото, което показва теб самия. И в двете методики човек пренаписва историята си. В психодрама през сцената, а в киното през сценария и финалния монтаж, наречен наратив. И в психодрамата, и в филмовата терапия групата е публика, която свидетелства и подкрепя силата на груповия процес, който сприятелява. Можем да кажем, че кинотерапията е естествено продължение на психодрама. Психодрама дава метод на ролята, катарза, спонтанността. Киното добавя визуалния артефакт, който оставя следа, която може да бъде гледана отново и отново, осмислена и използвана като документ за вътрешна трансформация. Филмът помага на автора да интегрира миналото и настоящето. Създаването на филми е психотерапия, която превръща болката в картина за изследване. Не всяко приятелство издържа проверка на времето. Разказът съдържа компоненти на биографично-наративна арт-терапия, при която авторът реконструира и преосмисля личната си история през художествената призма. Използваната техника може да се категоризира като наративно-креативна рефлексия с потенциал за интеграция на травма и рационална загуба. В текста се наблюдава активна работа с ролеви идентичности. Детската на играещото момиче, социалната, студентката джубокс, разведената жена и трансцендентната, обгрижена от архетипи жена. Това позволява прилагане на метода на ролеви репертуар на мъпинг техника, ролмап, за идентифициране на незавършени роли и вътрешни конфликти. Присъства и ясно изразена драматургия на загубата от социална принадлежност, от релационни връзки, от идентичност и постепенно възстановяване на интерпсихичния баланс чрез символна замяна и въображаема подкрепа. Символите на Архангел Михаил и Свети Илия са проявление на вътрешни защитни фигури, активирани в момент на емоционална криза. Това е съвместно с юнгианската идея за архетипна защита и вътрешен водач. Наративът демонстрира силно изразена интеграция на словесна, музикална и визуална експресия, което е в пълно съответствие с принципите на мултимодалната арт-терапия и текста представлява автентична форма на себеизразяване, self-expression и външна проекция на вътрешния емоционален пейзаж. Музикалните препратки в текста функционират като психоемоционални котви, които регулират афекта и структурата на наратива. Музиката не е просто фон, а терапевтичен обект, чрез който авторката осъществява процеса на афективна интеграция и саморефлексия. Музикалният подбор структурира наратива по подобие на саундтрак, като всяка песен маркира определен емоционален пласт. Това улеснява аудиовизуалната
идентификация и проективна работа. Чрез музиката авторката дава глас на емоциите си, които сякаш и е забраняван да изказва. Чрез пеенето се сублимира и вербализират сподавени чувства и мисли, натрупани с времето. Това е една от причините човек да пее фалшиво. Никой не ни обещава щастие. Щастието е състояние, което всеки човек се учи да достига. Щастието е мимолетно и краткотрайно. В моя случай 3 минути. Това е третият ми филм, в който музиката е основен акцент и участник, а в този е в образа на приятел.